гостенката ми идва при мен днес с три големи новини. Нова песен, предложение за брак и бременност. Много ми е приятно да посрещна на кафе Лора Караджова. Излизам от играта, превъдяга. Спирам да съм яка семинага. Добре дошло, Барби Соско. Върче, честито. Благодаря. Три в едно събра. Толкова много неща. Заповядай, настанявай се. Дълго време се кани да дойда при вас, но изчаках момент просто да има така, да има за какво си говорим. Много неща имаме, за които да си говорим. Пиеш ли кафе? Тук си сложили, да, колеги. Да, пия си кафе. Супер, искаш ли там да ти го сложи тогава, ами... да си пиваш? Благодаря. Така, тук сме скрили неща, които очаквам ти да ни разказваш. Добре. Но ето ти първо кафенцето. Като казвам три големи новини, да започнем в такъв ред, ако искаш. Първо с новата песен. Да, добре. И след това с другите неща. Добре. Какво да ви разкажа, преди около месец излезе последната ми песен, която се казва Такава съм. Като цяло текста няма общо с моята същност, но така просто решихме с Светло Късъв, с който направихме музиката, понеже самата песен звучи така малко по-агресивно. И решихме текста да е за така малко по-мръснишки, по-секси някаква история. И маската, която написа текста Еванджелин, просто го направи така. Но в песната се разказва за една жена, която е малко тип мръсница, която прави малко така кофти номера с мъжете. Mm-hmm. Каквато аз не спъм. Тип малко злодей да виждам, да. Ами някакво дяволче такова, което си играе с мъжете по не много честен начин. Mm-hmm. Аз не съм такава живот, напротив. Дори съм понякога доста наивна, но за сега общо дето в тази бъди ми си връзка. Наивна, по-добре. Да. Ами, но аз не мога да ги, мисля кажем, някакви схеми, някакви такива работи. Не съм такъв човек. Харесва ли ти парчето на теб? На мене много ми харесва парчето. Надявам се на всички слушатели. Баща ти даде ли оценка или не? Да, той каза, че на него също много му харесва, въпреки че аз изобщо не им пускам на нашите нещата, които изкарвам, защото те винаги нещо не има както трябва, все нещо по-стойностно искат да правя. Аз пък си мисля, че нещата, които правя, са доста стойностни. И затова специално тази песен не ми бях пуснала преди това, но сега казах, че много им харесва и песента, mm-hmm. и клипа. Клипа го снима Валери Милев с познатия екип, с който работя всеки път, точно взето като грим, стайлинг. Има страхотна визия и нестандартна. И всъщност това си е типично за теб. Най-странното обаче, че изглеждаш изящна, а тук вече си бременна. И то май четвърти месец. Тук съм четвърти месец. Фанах последния влак общо дето, в който да не ми личи много, въпреки че режисьора каза, че доста готини кадри сме самахнали, защото ми личи корема и не е много. Лора, то сега не ти личи. Аз те видях преди това, защото сега си широка рокля. Да. Зрителите не могат много да видят. Как пък тогава ти е личало? Ами личи ми така на някои места. Може би в кадрите, които са в анфас, не се вижда. Както се вижда, така и други ми форми са по-пишни, колкото по принцип. Просто си била капнала. Да. Но фанахме последните дни, в които така... Измори ли също? Това си снимки най-много... Ами доста си измори, да. Цял снимачен ден, ако не е повече. Някъде около 8-9 часа снимахме, което не е много за един снимачен ден, за клип. Накрая вече исках така да претупаме нещата, защото ми дойде малко повече. Ами не сте ги претупали от това, което виждам? Радвам се. Или поне са избрали така, че да останат тези, които не сте претупвали там нещата. Успех желая на парчето от сърце, много е готино. Давай сега натам с другите неща. Както и да ги подредим, все ми е интересно. Планирано ли беше това бебе? Искали ли сте бебе или просто се случи? Абсолютно си беше планирано, искано. Доста време така работихме по въпроса, но явно не сме го правили когато трябва. Да. Защото нещата не се случват в крайна сметка толкова лесно. Но още не се появим, аз затова не искам да много-много да наблягам на тази тема, защото предпочитам, когато се... Наистина, когато нещата са реалности, тогава да си говорим. Добре, не наблягай много на тази тема, но погледни към този монитор сега да видим на какво ще наблегнем ние.
новата на тебе физиономията, защото съм 100% сигурен, че не си очаква да ме видиш по телевизията. Ти изпращам видео, особено днес. Значи, първото нещо, което искам да ти кажа е какво точно си помислих първи път, като те видях. И то е коя е тази мацка луда и защо аз не съм с нея в момента. Знам, че това беше преди супер много време, може би вече 10 години. Но за мен все едно беше вчера и аз си го спомням много, много кристално. Освен това, да направя някои пожелания за съвместно ни бъдеще, ако може, ако удобно. Значи първото нещо, което си пожелавам на нас двамата е да прекарваме много повече време в планината заедно, защото все пак там се запознахме и там ни най-яко. Второто нещо, което ти пожелавам е да си направим цял отбор с сноубордистчета и да си жужим с тях в планината и да си караме и въобще друго да ни интересува. Третото нещо, което искам да ти пожелая е да си правим все такива подаръци за рождените дни. Какви точно са, ще остат и сама да разкажеш, ако искаш. И другото, което искам да кажа, много важно, е, че значи пръстена не си си го изпросил. Напротив, точно обратното, аз ти го подарих по собствено желание. Знам, че го носиш на сила, но това е положението. Вече си обвързана, няма как. Сложил си го веднъж, това е. Ужас. Много е готино. Много благодаря. Въобще знам как сте го набили да го направя това нещо. Много благодаря. Ама наистина е много готино. Благодаря. И аз така мисля. Това ли е пръстене, който е добре? Да. Видни колко е красив, Лора, това е направо ужасно. Наистина ли на сила го носиш? Не, естествено, аз мечтах за това нещо. Особено за от човек като него, който толкова много обичам. Защо го каза това, че не е изпросен? Ти ли ги разсещаеш? Защото в едно предишно интервю споделих нещо подобно. Понеже той не знаеш какво ми подари за рождения ден и ме питаш, кажи ми какво искаш за рождения ден, нещо, което да си го носиш, нещо, което да му се кефиш, и аз му казах, искам нещо, което да ми остане за цял живот и което да си го носи всеки ден с мен, навсякъде. Най-подходящото да е избрал. И беше някакси много невинно от него страна. Прибра се вечерта на моят рожден ден и просто го изкара от кутийката и ми каза, че се мъж си за мен, и аз направо ми спрядах. И ме направи наистина много щастлива. А говорили ли сте преди това? Искала ли си въобще брак? Мислили ли сте или не? И двамата си живеехте, както ви харесва? И двамата не сме някакви фенове на идеята за брак. Задължително? Да, за нас това е може би предостатъчно, особено когато нали, имаш едно дете с един човек. Мисля, че вече брака не е чак толкова важно събитие в вашия живот. Той каза за подаръците, които сме си направили за рождения. Да, това ще те питам, защото това разбирам, че подаръкът твой е за рождения ти. Да, а ти на неговия какво? Аз на неговия рожден ден, освен нали, подаръка, който му бях подготвила, беше и теста за бременност, който се направих един час преди той се събуди, който беше положителен. А той не знаеше, сериозно ли? Просто така се случиха нещата, че станаха по едно и също време. Аз се събудих един час преди него. При мен, нали, закъсняха така да нещата и просто този ден си направих тези за бременност, когато той се събуди, аз му връчих. И как реагира? Ами, така че това е най-хубавото нещо, което му се е случвало сега в живота му. Наистина успях да го направя много щастлив тогава точно. И двамата сте отворени на такива млади, готини купунджи, според мен. Той говореше едва ли не за малко учелнически живот. Да си живеем в планината с цял отбор с много бутищите, още да не правим друго. Съмнявам се, че точно това има предвид, защото и двамата сме хора на живота. Обичаме много да се забавляваме, да излизаме с приятели. Обаче най-вероятно напред във времето ще го правим така в по-голяма група. Да. С деца, което за мен е колкото и трудно, толкова и весело ще бъде. И
Лорче, желая ви много да сте от сърце. Благодаря. Ти пожелавам да ви е топло, да ви е уютно, хубаво заедно. Сега започваме да отваряме тези кутии, за да избира една. Аз ще отварям, да не те вдигам. Айде червената. Айде червената си е пред теб, да видим какво има в нея. А пък много сложно за отваряне. Виждам касета Prodigy. Ясно ли е? Секси. Да, това е един период от моето детство. Така. Аз и брат ми бяхме луди фенове на Prodigy. И естествено, като един истински фен, искахме да подражаваме на тях. Поне по външния вид. Брат ми се направи... Намерихте кой външен вид? Да. Брат ми се направи прическа като на Кит Флинт. Отгоре голо. Да, обръсна си тук главата и си направи два гребена така отстрани. Колко беше голям, помниш ли? И ти си съответно? Може би бил към 18-17 годишен. А ти по-малка така? Пък аз съм била на 13-14. Бе, явно тогава, около тази възраст, 13-14, ми се случили някакви много интересни неща, за които сигурно си малко. Ти какво направи? Ами аз имах пак така дълго коса, като сега. Обаче си обръснах с една самобръсначка сама. Си направих един така бел път. Колкото е дебела съм обръсначката общо взето. Така един обръснат път. От една страна ми беше зелена. От една страна ми беше зелена, от другата червена. В този целият ви блясък с брат ти се появихте, предполагам, пред вашите и каква беше... Ние така си ходихме. Що вече като сте се направили, как да си ходите? И на училище така си ходихме. Не знам, някакси нашите не са ни се карали за това нещо. Съвсем нормално го приеха. Ще ти разкажа за още една история. В училище ти ли беше най-екстравагантната от такава ранна възраст? Моя клас, общо взето, беше само момчета. Имаше само три момичета в моя клас, друго всичко само момчета и аз с момчетата. Супер. Да, ако искаш, мога да отворим някой друг. Давай да отваряме, казвай коя. Може да се падне някой стоя с десетото ми. Да, супер. Тази. Айде синичката да видим. Тук е тежичко нещо, виждам. Да, това е свързано... Това е колона. Колонка. Това е свързано с един гаф от, може би най-сериозният гаф от сценичните ми изяви така на живо. Да не гръмнаха колоните? Или... Не, просто на един концерт в центъра на Стара Загора. Целият град през сцената, много хора. И аз съм на сцената, пея, при което виждам нещо като подиумче пред сцената. Да. И решавам да стъпа върху него. И така малко, ако мога да се приближа към публиката още повече. Обаче се оказа всъщност съндък от колона, който беше празен, абсолютно празен, а те колоните са доста големи. Да не пропадна вътре. И аз с двата крака направо влезнах вътре, директно потънах, изчезнах, като някакъв фокус беше. Те се решили, че е някакво нарочно ли си? Не знам, да, явно някакъв сценичен номер. Как си схузил обратно? В интерес на истината доста се ударих. Имах тук една синка огромна. Влезнах в колоната. Нямаше как да излезна, защото тя вече е над главата ми. Изтеглиха ме там. Охраната ми изтегли. Изкараха ме отново в сцената. Продължих. Все едно нищо не е станало. Контузана? Еми малко контузана. Бях обаче всъщност в самия концерт, нали си под такова... Еуфория, ти няма да усетиш момента, да, че те боли сигурно ще... дори. Продължаваш, докато приключиш и така. После това ми беше синка. Има да. Добре, какво отваряме? Ами, айде жълто. Айде жълтичкото, виж какво ще ми е интересно. Както и на мен ми е интересно. Делфин имаме тук. Да. Не си плувал с делфин? Ами, не, въпреки, че като малка бях абсолютно манячка на тема делфини. Винаги съм мечтала да плувам с делфини, но... Друга е историята. Да, вероятно и това ще случи. Но историята е така, че точно когато бях на 13 години да довършим историята с Prodigy. Да. Баща ми ни заведе мен и брат ми си направим татуировки. Аз бях на 13. Баща ти те заведе на 13 си направиш татуировка? Да. Ти си му пробила главата сигурно да ревеш за татуировка. Не знам, бяхме на море и тогава някакси пък почна там мани с татуировките. Саш от тяхната група си спомням, че си беше направил и брат ми...
той по-скоро му проби главата. Искам татуировки, съм татуировка. И баща ми вика, добре, айде ще ви вода. Аз понеже съм маньячка на тема делфини, викам, искам делфинче, не мога да Аз без делфинче, татуировка не мога да живея, да. Да. Та заведени в едно студио във Варна и си направихме... Сега в момента не мога да ти я покажа, но ако я видиш, ще паднеш. Тя изглежда по-зле от най-затворническата татуировка. Ама ти беше доволна, сигурно. Е, как? Аз бях супер щастлива. Аз бях цялата обкичена в делфини, обици, синджири. А къде си направи делфина? Тук на Глезена ми е. Слава Богу, в момента не се вижда, не бие чак. Ти не направи ли около нея нещо сега да я направиш по-ефектна, по-добре? То си има около нея едни такива... вълнички, които пречат на сперматозоиди. Въобще, брат, ти какво си направи? Цирк. Той си направи някаква, която той сам си измисли, не е от още по-зле според мен. Някакъв меч, някакви венци тук, въобще. Но тогава, това преди толкова много години, че боите, бях с толкова ниско качество, направо абсолютен туш. Това не е всъщност такава растителна боя за татуировки. Това да, е абсолютен обикновен туш, който... И ще едно такова синкаво, да. Нали? Да. Ужасна работа, но това е. Но това е, да, положението. Но си го докрай останаха живота. Тези двете, коя отварям? Ами, айде бялата. Айде бялата. Те, ако ти още веднъж, ако ги вида, шах имаме тук, да ти кажа. Да. Играеш шах? Отдавна не съм играл шах. Не ли е шах, да? Шахът, спомням с баща ми, пак, може би съм била доста малка, може би много по-малко от 13 годишна. С него си играхме почти всеки ден шах, той ме научи да игра шах. Отдавна сме играли. Обаче интересното в случая е, че абсолютно всеки път той ме биеше, смисъл никога не ми пускаше. Тоест не ти пускаше аванта, да. Което всъщност ме научи на много основен урок в живота, да мога да губя и да се усъвършен в нещо, което правя и да... Колкото и да е сложен пътя, в крайна сметка човек печели това, към което е тръгнал. Да. Всъщност много важен урок от него. За което му благодаря. Това ме научи никога не се възгордявам в живота. Въпреки успехите, които съм имала, никога някакси не съм изпитала някаква горост или някакъв невероятен кеф. Никога не съм се кефила на някакъв успех, който... Ти изпиташ, едно е да се възгордееш и вече да не се, друго е да се кефиш на успехите. Трябва да правиш, ти имаш успехи и готово. Радвала съм се, обаче никога не съм си казвала... Дигай много... Да. Носа на високо, защото... Нали се предаваш ли ги тези? Ами да, в момента дори играем на една игра, едно домино вкъщи. И при повечето случаи аз бия, пак не пускам на нея аванта. И тя много се сърди, обаче в крайна сметка, когато нали, тя победи, победата е много по-сладка. И за мен да, това е хубав пътя, урок. За мен пътя на успеха... Трябва да има трудности, трябва да има загуби, някакси да може... Аз си подготвен, че в живота и се губи, не само се печели. Абсолютно. Да. Добре, Лорчо, отварям последната. Да видя какво е това. Ох. Да, това пак е свързано с детството ми. Очила. Аз носа очила от 3 годишна. Обаче... Докато бях малко, общо взето почти не ги сложих тези очила, защото с моите... Но колегите ми казват нещо да те видя, ама не знам къде да те видя. Явно са пуснали снимка с очилата, но няма къде да те видя. Така и какво? Почти не ги сложих тези очила, защото, както ти разказах, моя клас беше абсолютно само момчета. И ние постоянно нещо се гонихме, нещо се биехме. И тези очила си оставяха в... Сака, винаги аз нещо се втурвах на някъде, се бия с момчетата, мятах сака на някъде, чантата падаше вътре, очилата се чупиха и не знам колко такива очила съм сменила, но в крайна сметка почти не съм ги носила. Аз не знам защо имам такива истории, но... Но като цяло бях много добро дете в къщи, но явно в момента, в който излезна, от нас нещата стават по-грубички. Доста така се позбивах с моите ученици.
защото те ми подказваха. И аз ги тероризирах по този начин. Въпреки, че в момента не мисля, че това, че това е нещо много хубаво. Детската агресия изобщо не е нещо хубаво. Не, не, разбира се. Сега тук е заговорен хлапешки детки. Аз имам един готин текст, който може би ще сетиш. Добре дошла, Алиса, в този чуден свят. Мечтай, живей смело, остави следа. Ако искаш повече от всичко ти, карай до край и себе си бъди с твоята добра и талантлива мама. Знам, че ти ще станеш също уникална дама. Това е много мило, свързвайки думите, които са част от един, от една наша песен «Повечето всичко». Най-вероятно го е писал Кристо. Точно така. Когато, да, когато се е родила Алиса. Много благодаря за този стих. Наистина много, много, много мило. Я пак погледни към тук монитора. Здрасти, Лорче, искам те поздравя за новата песен, за новото бебе. Браво, само така, хубавите хора трябва да се размножават. Искам ти пожелая много щастие, любов, да продължаваш тази енергия, да ни зареждаш всички и да ни вдъхновяваш. Тя не е надмината, най-хубавите ми песни са с тебе и искам ти кажа, че съм готов за нови. Така че се готви, лято 2020. И предстоят ти много хубави неща, сигурен съм. Поздрави на всички от мен. Супер, много готина изненада. Аз към него винаги тъя много мили, добри чувства. Той бил много добър с мен винаги. Ето, каза още песни нови. Аз ти ги пожелавам от сърце. Само за мъже говорим около теб. Да, от ученическите години до сега, приятели. Нямаш ли в твоите среди някоя приятелка? Тесно, че имам. Но някакси, откакто се помня, се съм си с момчетата навънка. Да. Повече приятели имам мъже. От артистичните среди, кой ми е по-близък? Може би Сантра ми е така по-близка приятел. Спри сега и пак погледни. Викам сега, ако не ми каже Сантра, не знам кой ще ми каже. Лори Копче, изненада. Поздравления за супер яката песен, която направи. Винаги си била супер смела и не те е интересувало от абсолютно нищо, което... Знаеш, че мен супер много ме кефи в теб. Толкова години си ми била близка и сме правили най-големите простотии на света. Но нас никога не ни е интересувало и това е било много, много готин елемент от нашите взаимоотношения, за които аз съм благодарна. Щастлива съм, че си толкова, в толкова хубав период от живота си. Прегръщам те много и мислех да те предизвиквам с някакви неща, които са много... Много кофти, но ще ти го спеста. В смисъл, както ти ме съсипа миналия път. Но да направиш предизвикателството, което са ти подготвили с рисуване. Прегръщам те, като свърши предаването ми, извънни. Знам, че ще извъннеш със сигурност. О, да. Сладката Сантра, да я поздравиш и от мен. Много мили изненади, благодаря. Така, разбираш, от нея предизвикателството е с рисуване става. Okay. И сега те предизвикваме ние. Но е интересно, да можеш, не можеш да рисуваш, имаш оправдание, че не гледаш към листа. Заповядай. Анди, я къде си ми? Ела, мила моя, да. Не си рисувала скоро. Добре. Мисля така, на едно ниво сте, затова реших, трябва да се гледате в очите, да се заканите яко сега. Мале. Така. Лорче, сега трябва да си изтеглиш едно лище, да видиш какво трябва да нарисуваш. Да, подгответе ти маркерите, да видиш какво трябва да нарисуваш. Не е скоро сте. Не, имате около минутка и се гледате в очите. Да се... Не, по-малко от минутка, да. Не. Ти няма да можеш да се, защото да, така... Въпросът е да не поглеждате към листа. Какво си избираш? Сега да погледам. Не, избери сега какво да... Какво... Това. Това ли? Гледай какво трябва да нарисуваш. Ти какво си избираш? Три. Айде да те видя. Ох, Боже. Не го казвай. Вие луди ли сте? Луди сме. Очевидно. Тук ще трябва да... Сега... Една минутка няма ми стигна. Поглеждайте се... Ето, не внесе... Айде да ви видя. Сега ви поне центъра на... Започвайте и се гледайте. Боже! Добре. Че с периферното леко се описва. Не се опитвай. Така. Това е. Вот сте нарисували. Нарисували. Чакай да видя на Анди. Виж Анди какво трябва да нарисува. Така. С кое да започнем? Айде с това е на Лора. Елка. Не, елка. Котка. Котка в гръб.
Котка лови мишки. Не, точно, ма вижте, това би трябвало да ви помогне много горната част. Котка на омаринен покрив. И долу е... Котка с пелерина. Не, с пелерина е... Анголски котарак. Не. Да. Близо, близо на с пелерина има... Жената котка... Не, жена. Близо на котарака ми ще измени. Тихо, не подсказвайте. Батман. Да. Батман, разбира се, който трябваше да прави нещо, но той не го прави. Това не знам какви сте чертички. Батман трябваше да скача на въже. Как Батман скача на въже, това е много трудно. Това е нещо на топчета обаче. Добре. Това е мишка някаква. Това е жаба. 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 Как видя, жаба ти прилича на мишка. Жаба. Еми, на мен не прилича на мишка, но... Човек отгоре. Махайте, хвърлите. Сложно е, лопче. Ще става по-сложно. Дай това сега да не се... Сели кучите и тук са зениците. Защо трябва да обясняваш? Да разберат малко изкуството ми. Няма да разберат. Така, сега, избирайте следващите. Лорче, ти. Това ли? Да. Давай. Аз едно. Четири. Четири. Заповядай. О, супер. Майко. Добре, айде. Дай това. Готови ли си? Започвайте. Боже, колко рисува Лора. Али може тук къде да... Тихо! Добре? Анди, ти какво е това? Трябва да видя. Ага, добре. Да, не, ще започна с Лора, която вижте колко хубаво рисува. Това няма как да не го познаете. Прасе. Точно така. Прасе, да, добре. Но има нещо с прасето тук. Добре, според мен е носорог 100%. Не, ли прасе? Прасе, разбира се, стига с това носорог. Дива свиня. Прасе, бе, му, какво прави прасето? Какво прави? Лорче, това е трудно да се позна. Прасето пуши цигара, това е дим, който издиха. Не, не точно. Яде ябълка. Прасе на криш. Не, това е печено прасе. А, с ябълка. С лимонче. Симонче, симонче. О, това е много малко. Мишка пие безалкохолно. Тихо, да не си мъцнала. Заек? Как позна, че е заек? Добре, заек. Ушите, то пушните. Ама пие бира сигурно, едва ли пие безалкохолно? Е, че някой ти подсказва. Кой заек ще пие безалкохолно? Смисъл от бирите на поле. Ще ти си прави. Ако ще пие нещо, няма да е. Ти ли подсказва? Не, голяма чаша. Пускаме една реклама. Пригръщам Лорчето и желая най-хубавите неща, обаче това не ни пречи по време на рекламата да ви пробвам с последното. Веднага след това ще включим по телефона директно от болницата Енджи Касабие, която стана майка и ще ни разкаже как се чувства за първата си рожба. Заповядай!